Здравейте, аз съм Кирил Тодоров и съм изобретател. Още от малък много обичах физиката. Имах юнна физик, конструктор, правих разни неща, четях много списания за физика и химия и за наука изобщо. На 16 годишна възраст бях изобретил вечния двигател, така нареченият перпетуум мобиле. И споделих това на баща ми и на майка ми. Те бяха много щастливи и им казах, че ми трябва 300-350 лева, за да осъществя проекта си наяве. И те започнаха да събират, но тогава Топлофикация каза, че била най-студената зима от 10 години насам и трябваше да плащаме голями сметки и така и не можахме онази година да направим това изобретение. И така 5 години си живяхме добре, събирахме, трупахме пари. През това време имахме известни разходи. Извадихме мисливиците, колата се развали, след това я поправихме. След това, не си спомням, трябваше да се купуват учебници из учебната година и така нататък и така нататък. След това колата пак се развали. И точно бяхме насъбрали 300-350 лева, за да направя този вечен двигател, който ще даде енергия на цялото човечество без пари. И тогава Топлофикация се обяви, че тази зима е била по-студена от предната. Дали беше така, ще ви излъжа, защото нямам спомен. Но така доверихме се на Топлофикация и трябваше да ги дадем тези 350 лева. И така отложихме изобретението за вечната енергия, за по-нататък. И тогава вече влязах в университета. Моите преподаватели по физика казаха, че най-вероятно аз ще съм наистина световно известен учен и в смисъл направили това нещо. Те ще са ми зад гърба и те ще ми помогнат, за да направим. Университета обаче нямаше пари, защото трябваше да плаща за парно. Това е много голяма сграда, има и всичките пари, които трябваше да се отделят за наука и за такива изобретения, трябваше да се дават на Топлофикация. Така че ние чисто така, понеже нямахме и хартия и моливи, не стигаха пари, защото ги давахме за Топлофикация и всъщност всичко беше в главите ни. Така си говорихме с професорите как би трябвало коя част да се слага къде. И по този начин обаче аз събирах, защото точно ми достигаха 300-350 лева, за да направят такъв вечен двигател, перпетуум мобиле, за да могат всички хора да ползват технологии без пари. И тогава се влюбих. И решихме да се оженим с моята любима. И понеже бях събрал точно 300-350 лева, наехме едно малко ресторанче и се събрахме. Тогава дойде майката на жена ми, като представител на нейното семейство. Моя баща дойде като представител от моето семейство. Брат ми искаше да дойде, но се разбрахме, че той ще си плати сметката и коверта, защото нямаше как да го вкараме в 300-350 лева. И така си изкарахме сватбата, оженихме се, един от кумовете дойде също, можеше да го покрием него. И се оженихме, баща ми и майка ми си продадаха апартамента, преместиха се в Гарсонера, продадаха си колата и бяха много щастливи, защото така някак си ни помогнаха да заживеем добре. Ние се пренесахме в един чудно приказен апартамент в крайните квартали, много уютен, в един панелен блок на 21 етаж и без асансьор. И точно като че ги бях събрал тези 300-350 лева, които ми липсваха за тези части, за да сглобя този двигател. И тогава Топлофикация каза, че зимата, не е била от най-студените, даже си беше топла зима. Октомври, спомням си, ходихме на море, след това ноември беше много топло. Декември, януари си минаха като топли месеци с около 6-7 градуса. Но каза, въпреки това ще трябва да увеличим цените на парното, защото там едни коефициенти трябва да се пресмятат. Те са едни сложни схеми, които аз съм ги учил по висша математика в университета, без да ги пишем, разбира се, не по учебник, защото нямахме пари за учебници тогава и само с преподавателите си ги обсъждахме тези формули и схеми. Но така, абсолютно разбираемо беше тогава това повишение на цените и трябваше да ги дам тези пари.
Жена ми тогава ме напусна, за да мога да събера тези пари. Тя работеше за мен и се ожени за един адвокат и заминаха за Ямайка. И така лека по лека реших, че може би трудно ще събера тези 300-350 лева или трябва да отида да живея на екватора, където няма топлофикация, за да мога да ги спестя. Пак билета до там е малко по-скъп, така че няма и това да може да стане. И започнах да идвам в това ресторанче. И тук се запознах с много други изобретатели. Иван е измислил машина за телепортация. Изпробва работи върху мравка, защото успял да направи много миниатюрна машина за телепортация, за мравки. За да направи машина за телепортация за хора ще му трябва 300-350 лева, но просто не му достигат, защото топлофикация тази година обяви, че зимите са много сурови и ще трябва да се покачи малко цената. Георги, който е осъществил ядрения синтез в контролирана среда. За момента контролираната среда е горе-долу с такъв размер, защото не му достига 300-350 лева, за да го направи в по-голям мащаб. И така, събираме се тук, говорим си, няма къде да записваме, защото не ни достигат много пари за химикалки и за листове и си мечтаем.